Привет от вторият по големина град в Перу, Арекипа. Днес е събота, тук съм вече от около 4 дни, като някои от тях просто си почивах. Тази седмица я карам по-спокойно, тъй като усещам умора. Също така родителите ми пристигнаха в сряда, така че сме заедно и разглеждаме забележителностите на всеки град по-бавно, без бързане. Планът ми за това видео е да ви разкажа за Арекипа, какво видяхме, малко съвети, информация за цени и полезна информация, като разбира се ще започна с първите ми впечатления. Пристигайки от Боливия, големият ми шок, така да се каже, бяха широките и чисти тротуари. В Боливия по улицата винаги имаше много хора, които продават нещо, а тук е много спокойно. Съвсем различна атмосфера. Няма как да не те впечатлят и красивите едноетажни сгради. Говорейки за атмосферата на града и Арекипа, наричат го Белият град, защото много от старите сгради са построени от светъл вулканичен камък, наречен Силяр. Заобиколен е от 3 вулкана, които се издигат на около 6000 метра надморска височина. Най-впечатляващият е Мисти. Вижда се най-отчетливо и дори се организират състезания за неговото изкачване. Това е централният площад Пласа де Армас. Намира се в историческия център, който е част от световното културно наследство на ЮНЕСКО, с сгради като катедралата на Арекипа и манастира Санта Каталина. Още преди да пристигнат родителите ми, в един от дните тук се записах на разходка с екскурзовод около центъра на Арекипа. Разказаха ни много за историята на града, как заради добрия климат е бил чудесен избор за живот през годините, както и разбира се ни показаха не само някои забележителности, но и много скрити градини и площади. Разходката с екскурзовод завърши в един от многото барове с гледка над града. Тук почти всеки хотел, хостел, ресторант и дори църква има последен етаж или тераса, от която може да видите Белият град от високо. В бара ни почерпиха и чича, традиционна алкохолна напитка от царевица. Пробвахме версията чича морада, в която има много ниско съдържание на алкохол и която беше много сладка. Докато родителите ми бяха тук, се записахме на кулинарен курс. Някои от интересните естия за Арекипа са рокото реленьо, пълнена чушка, обикновено с кайма, лук и други зеленчуци, а пълнежът е покрит с кашкавал, адобо арекипеньо, свинско в марината, както и дори печено морско свинче, до което не знам дали ще стигна. По време на курса обаче подготвихме други традиционни хапвания, а именно кауза де пойо, което представлява нещо като картофен сандвич, изготвен в формичка с пиле, авокадо, домати и картофено пюре, в което има пасирана чушка и лайм. След това се разделихме на два отбора. Аз бях в отбор севиче. Ястие, което представлява сурова риба с много лайм, както и други неща, като лук, царевица, сладък картоф. Другите участници, включително и родителите ми, приготвиха ломо салтадо – месо с зеленчуци, ориз и картофи. При тях най-интересната част беше работата с силния огън в кухнята. По време на курса ни разказаха и за различни продукти, с които се слави страната. Например, не знаех, че Перу е родината на картофите и разполага с голямо разнообразие от сортове картофи – над 3000. За финал ни научиха как се приготвя коктейла Писко Сауър. Към традиционния алкохол писко се добавя лед, пелтък, захар, както и лайм, но вместо него ние добавихме маракуя. Крайният резултат беше много красив. Целият курс струваше 90 солес или около 45 лева. С родителите ми посетихме и централния пазар, при който разбира се могат да се вземат не само продукти за вкъщи, но и да се хапне обяд или да се купят плодове, месо и други неща. Забелязах религиозни статуи при всеки вход към пазара, пред които местните обикновено се молят. На юг от пазара има и по-натоварени улици с много семейни ресторанти, салони за красота и магазини, така че трафик в града не липсва.
Разбира се, не пропуснахме една от най-главните забележителности – манастирът Санта Каталина, който се намира съвсем близко до централния площад. Основан е през 16 век и е нещо като град в самия град Арекипа. Не само защото в продължение на около 300 години почти не са допускани външни лица, но и площта му е огромна. Вътре може да видите улици, църкви, обща пералня и цели апартаменти, в които има абсолютно всичко необходимо. Вижте картата. Факт е, че манастирът е бил създаден за млади жени от богати семейства, което със сигурност се забелязва при разходката из всичките стаи. Входът е 45 солес или около 20 лева и ще ви отнеме минимум 1 час да обиколите манастира. Има безплатна информация на английски език, но и в манастира има екскурзоводи, които също биха могли да ви разведат и с най-интересните помещения. Друга важна забележителност е катедралата – Базилика Катедрал де Арекипа, която се намира при централния площад. Построена е също през 16 век, но е претърпяла няколко разрушения от земетресения и пожари. До централния й вход има музей, чието посещение, доколкото прочетох, включва и разходка при покрива на катедралата. Ние посетихме само самата катедрала. За нея има точни часове, през които може да се възползвате от безплатен вход. Видеа не бяха разрешени, така че ви показвам само една снимка отвътре. През 2 от дните тук попаднахме и на шествие при главния площад. Доколкото разбрах, едно беше за училищата в Арекипа, а другото за местната полиция. Друго интересно място, което препоръчвам да посетите е Алпака Мундо, нещо като интерактивен център на около 10 минути пеша от Пласа де Армас, където съвсем безплатно може да видите или дори да нахраните алпака и лама, както и да се запознаете с обработката на вълна. Das ist eine Identität. Kommt das von der Inka-Zeit? Jein. Nicht wirklich. До Алпака Мундо се намира Сан Лазаро, може би най-старият квартал в Арекипа, който е нещо като лабиринт от бели улички. Тук също има много ресторанти, музеи, църкви и скрити площади, при които често за около 5 солес или 2 лева се продава кесо еладо или сладолед с сирене, чието съставки обаче обикновено включват мляко, кокос, канела и ванилия, а името е по-скоро заради неговия външен вид и текстура. На около 15-20 минути от този квартал се намира известната панорамна площадка Януара, която препоръчвам да посетите по залез. До нея има и малък пазар, където да си вземете сувенир или нещо за хапване. Още един съвет. На отиване или на връщане от панорамната площадка може да се разходите при алеята покрай реката в града. Тази част на Арекипа препоръчвам да посетите и пикантерия или малък традиционен ресторант. Говорейки за храна, градът е известен и с местата за хапване, които предлагат меню дел дия или нещо като обедно меню, което включва напитка, предястие, основно и десерт за около 15 солес или 7 лева. Вечер пък може да се запишете на курс по салса, поне така направихме ние. Нощен живот със сигурност не липсва в Арекипа. В и около центъра има много ресторанти и барове. Бих завършила видеото с 2 любими места в Арекипа. Едно от тях е Музео де Сантуариос Андинос, който се намира до централния площад и е известен с Хуанита – мумия на момиче на около 14 години, което е било пожертвано преди около 500 години като част от церемония на инките при един от вулканите наблизо. Намерена е случайно в края на 20 век след отчупване на част от ледник, който е спомогнал да се съхрани тялото й. През няколко месеца мумията се съхранява в лаборатория, но в музея може да видите нейната реплика, както и дарове, които са намерени при вулканите в района и да получите много информация за традициите на инките. Входът е 25 солес и визитата отнема около 40 минути и е винаги с екскурзовод, който говори английски и испански език. За съжаление, не е разрешено да се снима, но със сигурност е място, което трябва да посетите. Също така много ме впечатли и Темпло Ла Компания де Хесус, изключително красива църква, която съчетава европейски и местни мотиви.
Намира се до главния площад, а до нея има много хубаво патио или вътрешен двор. Това е изключително характерен елемент за града. Ако човек се разхожда само из улиците, може да не ги забележи, но всъщност за всяка декоративна арка има голямо красиво патио, в което често може да се разходите съвсем безплатно. Именно за това препоръчвам при престоя ви в Арекипа не само да се разходите, но и така да се каже да се изгубите из стария град. Бъдете любопитни, обиколете различните скрити улички и вътрешни дворове и ще се влюбите в белия град на Перу. В района също така може да се запишете на много преходи, на рафтинг и дори да посетите известния каньон Колка за ден, два или три. Ние имахме време само за еднодневна екскурзия до каньона, но се отказахме, тъй като други туристи казаха, че е много пътуване и се препоръчват по-дългите екскурзии, които включват преходи. Така че за сега планът ми е може би да се върна след около месец в Арекипа, именно заради тази възможност. Това беше от Арекипа. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Днес продължаваме към Пуно при езерото Титикака, където ще бъдем само един ден и след това продължаваме към Куско. Така че очаквайте още видеа от Перу и до скоро!